Isile barkera, isile barkovave, isile bulpare, aman ailenin stilanesko rosarse. Пускай. За Видеомиро най-добрия! Може да имат много пари, къщи и коли, но нямат сърцето на сила. Набара за Видеомиро и още пари. Може да си имат пари, коли, къщи, големи, но нямат като на сила за сърцето. Няма и да има. Казваме така. Алчния винаги е беден. Алчния е винаги беден. Още няма напред сега. Аз силен за моето сърце, давам го за моята жена и за моите деца. Душманите казва Сиян, не ми пука какво говорят и какво си имат пари, коли, къщи. Нека да си имат. Аз съм си стилян, не може да се променя. Парите не могат да ме променят. Живея за жената и децата. Ай, пенево стиляне. Може да си има пари, коли и къщи, но няма като моето сърце. И алчния винаги е беден. Алчния винаги е беден. Аре, let's go, come on! Let's go! Let's go. Обичам си децата и жената, ама ги обичам от сърце, от душа. Те са моя смисъл на живот. И още пари през сега. И казва: от сърце обичам и от сърце мразя. Нема му право силяне. Ай, нека да си имат големите къщи, големите коли, но няма като моето сърце. Сърцето е важно. Сърцето да обича и да бъдеш обичан. Я съм умрал, я съм стиляне. Ке фамилия са. Алелелелеле. Бас, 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 бас. Гриша, чак, гриша. Але, let's go! Come on! Але, Ради. За стиляне битка.
смяне се, еми как е, смяне се, еми как е. Шак, шак, шак. Сърцето ми е голямо и го давам за моята жена и за моите деца. Адгрите За Видеомиро, най-добрия!